Приятели, здравейте! Защо ушите ни приличат на зародиш? Тази форма ние познаваме всички, защото в ушите ни има всички органи, които съществуват в нашето тяло. Тези органи, които ги има и в малките деца, които се зараждат малко по малко и в децата, когато растат в коремчетата на майките. Така че изключително важно да познаваме, че всичките органи, всички части в нашето тяло се намират в ушите ни. Не случайно китайците, акупунктурата, меридианите, те работят изключително много с ушите. Ние самите също може да работим много с нашите уши, когато ги разтриваме. Това ни е упражнение, когато всека сутрин може, на обяд, вечер може да ги разтриваме. Когато натискаме тези части долу, така подобряваме нашето кръвообращение. Още нещо, което може да направим с нашите уши, е да ги затвориме така с ръката си. Вие знаете, че през нашите ръце има изключително много енергия. Това са нашите електромагнити, които ни помагат да може да балансираме нашата енергия. Така че, когато си затворите ушите с ръцете, не случайно ушите се наричат юшни миди, някои от вас могат да приличат звука, който чуват с морски. Обаче истината е, че това е звукът, сензора, органа, сензитивния орган, който отговаря на елемента етер. Етер е около нас. Това е космическата енергия. Така че, когато си сложите ръцете и започнете да слушате, да се концентрирате в ушите, означава, че чувате звука на космоса. Това е изключително нещо. Това е чиста енергия, която може да балансира всичко в нашата глава. Тогава може да изчезне тревогата, напрежението. Могат да изчезнат агресивни, ако искате, състояния, поведение на хората, но е просто много важно да отделим това малко внимание към нас самите. В случая тази енергия на етера през ръцете, когато мине през двете ръце, минавайки в главата и остава там. Разбира се, има и други упражнения, които могат да го направят това нещо, но пробвайте с това и ще видите как нещата ще се подобрят. Ще отпуснете, ще релаксирате тялото и така естествено ще имате много по-хубав, по-ползотворен ден, а пък и нощта всъщност ще е много по-спокойна, ще спите по-дълго. Това беше, приятели, което исках да ви кажа за... Сетих си още нещо. Този орган в днешно време е изключително важно да го използваме изключително повече, отколкото другите органи, сравнявайки го с устата, което ни дава ни повече яснота за това, че е хубаво да чуваме другите хора. Тоест, с ушите си да слушаме 80% повече от това какво имат да кажат те, а не ние да говорим с нашата уста. Точно за това се появи и ситуацията, в която ние си сложихме маски. Ние си сложихме маски в градския транспорт, навсякъде, на обществените места, за да се затвориме устите, за да говориме по-малко. Това е символиката в днешно време, която се случва. Защо? За да може да се концентрираме малко повече в това, какви звуци чуваме. Така че, това е също другото, което изключително интересно, което исках да ви споделя. Нека елемента етер, свързвайки се с елемента етер, да може да го направим с нашите уши аудиално, когато слушаме повече, отколкото приказвам. Това беше, приятели, което исках да ви споделя. Благодаря ви, че гледате и до нови срещи. Чао!